момента на фокус е дългоочакваната мярка, пак ще повторя, 6.4. Има страшно много отворени програми, предстоят да бъдат отворени, почти всички бюджети са презаредени. Към този момент, освен 6.4, е отворена и така наречената диверсификация. Интересът е много голям. Интересът е много голям поради простия факт, че се дава възможност на всякакъв вид производители. Не е идеята да вземеш просто едни пари. Не е идеята да създадеш един бизнес. Идеята е този бизнес да работи. Какво трябва да направи един човек, за да се подготви, за да кандидатства? Първото, което трябва да направят хората, когато имат една идея, е... Здравейте на всички в днешния подкаст на Новек от офиса ни в Пловдив с колегата Тихомир. Здравейте, здравейте. Ще обсъдим европейските проекти през 2025 година. Тази година е доста така важна за европейските проекти, тъй като има страшно много отворени програми, предстоят да бъдат отворени, почти всички бюджети са презаредени и сега ще разгледаме възможности за кандидатстване през годината. Кои според тебе са основните приоритети на европейските програми? Предприемачите, иновациите, зелените технологии? Предвид новия програмен период, който влизаме в момента и дългочаканите мерки, тъй като имахме няколко години малко в застой, но сега в момента на фокус е дългоочакваната мярка, пак ще повторя, 6.4. За всички приоритетите в момента са производството. След чакаме най-вероятно тук до 1 или 2 дни да отвори и услугите. Занаятите са отворени, макар че занаятите няма кой знае колко интерес. Вече занаятчиите предвид напредналата технология малко по малко започнаха да изчезват, но въпреки всичко те също могат да кандидатстват. А към този момент е отворено производството. Какъв е интересът? Към този момент е отворено производството и това е много хубаво, че разделиха мерките на няколко етапа и интересът е много голям. Интересът е много голям поради простия факт, че се дава възможност на всякакъв вид производители, а дори и да не си производител, нали, на някакви неземеделски дейности. Пак обръщам внимание да кажа, че тази мярка финансира неземеделски дейности, т.е. дейности свързани с земеделие не можем да изпълняваме, защото имаме и такива запитвания. Но всичко друго, което е разнообразяване към неземеделски дейности, можем да кандидатстваме по тази мярка. И една скоба, която искам да отворя, че тези, които са направили някакви запитвания към нас относно някакви дейности в сферата на земеделието, те са отделни мерки, те могат да кандидатстват в предстоящите мерки, които ще бъдат в тази година, по мерките 4.1 и 4.2. Но там ще коментираме нещата в един последващ подкаст. Сега да коментираме 6.4, която е доста наболяла тема. Добре, освен 6.4, има ли друга програма, която е подходяща за бизнесите? Към този момент, освен 6.4, е отворена и така наречената диверсификация, която е обвързана с Маришкия басейн. Тоест, затварянето на рудниците, което... Диверсификация, може ли малко да разясним повече тази програма? Диверсификацията е насочена към определени областни и общински градове. Тоест, това са ти градовете, които са в така наречените бивши, т.е. настоящи мини, които най-вероятно в последствие ще станат бивши. Това са ти общините, които са Стара Загора, Хасково, Чирпан, Димитровград, Стара Загора, Сливен, Ямбол, Нова Загора и естествено Перник и Кюстендил, мисля, че беше. Добре, тогава според тебе тези двете програми, 6.4 и диверсификацията, дават шанс на малките фирми или на големите? Как да го обясним по-лесно това на нашите зрители? То е много ясно написано в самата наредба, в която се казва разнообразяване към неземеделски дейности за микропредприятия. Микропредприятията са до 9 души персонал, т.е. вече над 9 души преминаваме в друга категория, в което ставаме съответно малко предприятие, но вече там самите счетоводители, когато се подават своите справки,
тъй като се взима и предвид ДМА-то на самата фирма, оборотите на самата фирма. Тоест, айде да го обобщим по този начин, по тази мярка могат да кандидатстват единствено и само микропредприятия. Дай ми някой пример. Ако си фермер и имаш идея, да кажем, за някакъв страничен бизнес, който искаш да направиш, ресторант, къща за гости. И къща за гости да не я коментираме. Защо? Къща за гости не ти е приоритетен сектор. След като не е приоритетен сектор, ние като консултантска компания знаеш, че губещи проекти не работим. Така че няма защо да залъгваме хората да правят къщи за гости. Добре, а каква алтернатива може да дадем на хората, които искат да правят къща за гости? Да вземем един пример. Ако сме един земеделски производител, дали ще бъдем ЗП или ще бъдем фирма земеделски производител и решим, че искаме да разнообразяваме към земеделска, към неземеделска дейност, извинявам се, то тогава съвсем спокойно можем да се направим един спортен център с така наречените места за настаняване. Добре, ама как тогава знаеш, че този проект ще бъде одобрен? Спорта ти е приоритетен сектор. Не говоря за земеделските производители. Земеделските производители имат отделен бюджет. Какво означава това за нашите зрители, че те имат отделен бюджет? Това за нашите зрители означава следното, че когато имаме фирми, дали са ЕТ, дали са ЕОД, дали са ООД, те се върват в едно направление, в един бюджет. Земеделските производители имат отделен бюджет. Тоест, и от нашето наблюдение, естествено, което мога в момента да кажа, че предвид проектите, които имаме, фирмите са много повече в сравнение с земеделските производители. Нека искам да внесем някакво разяснение. Значи всеки един проект, всяка една програма, да вземем мярка 6.4. Първо ти имаш критерии за допустимост, след това имаш критерии за оценка, а най-отгоре върху това седи бюджет. Тоест, ако мога да обясня, да обобща това, което ти казваш, земеделските производители имат бюджет, но са най-малко кандидати. Тоест, тук вече критериите за оценка не влияят чак толкова много на това дали проектът ще бъде одобрен. В производството и в услугите също имаме един лек дисбаланс. В производството имаме много повече, отколкото производството. Имаме много кандидати в сферата на услугите и 50 милиона евро бюджет. В сферата на производството пак имаме 50 милиона евро бюджет, но само че интересът е по-слаб. По-малко кандидати. Така е. Съответно, един вид, ние гледаме един път критериите за допустимост, нали? Да видим дали един проект е допустим или не е допустим, и след това вече насочваме дали проектът отговаря и може да събере достатъчен брой точки на критериите за оценка. И тук идва въпросът, който на мен и на тебе ни задават най-много. Вие как ще ни гарантирате, че проектът ни ще бъде одобрен? Айде сега аз да те питам. И това, което казваме на абсолютно всички, моля всички да изслушат това, което ще го кажа. Консултантска компания Новек работи много проекти. Но не е важно проекта да бъде единствено и само допустим. Допустими могат да бъдат много проекти. Но как този проект е допустим, но и позициониран спрямо самата наредба, спрямо приоритетите на самата програма, ние това се опитваме да обясним на нашите клиенти. Ако той не е позициониран добре, казвам го съвсем открито и на всички срещи съм го казвал, ние отказваме да работим такива проекти, защото те са губещи. Но ако един проект е позициониран, за да набере максимален брой точки, да бъде в приоритетния сектор, то тогава да, той се позиционира добре спрямо насоките за кандидатстване по самата програма и тогава много е несериозно да кажем, че 100% можем да гарантираме одобрение на един проект, но то тогава шансовете за успех са много по-големи. Тогава ще задам друг въпрос. Окей, но всеки консултант иска да работи проект с много точки.
Нали, защото това са най-лесният проект. Идва човека, топ приоритет, жена е собственик на компанията, компанията съществува от няколко години, нали, всеки консултант ще се бори. Въпрос е какви съвети и тук вече става въпроси за конкретна бизнес консултация, която правиме, за да може хем проекта да бъде смислен, хем той да бъде одобрен и изпълним. Тоест, за мен лично работата на добрия консултант е да държи проекта на ръба. Тоест, хем да бъде одобрен, но одобрението да е след това и този проект да бъде изпълним. Защото всеки един проект има бизнес план, всеки един проект има 3 годишни ангажименти, по някакъв път са и повече ангажиментите, които той трябва да поеме след като си изпълни проекта. Мислиш ли, че в това е, как да кажа, не мога да измисля така. Това, което ние правим, освен да насочваме проектите да бъдат в приоритетни сектори и да трупаме точки, ние се опитваме да комуникираме и да разсъждаваме заедно с нашите клиенти. Всеки един си има някаква идея, която по някакъв начин тази идея иска да се реализира. Но тук вече ние се опитваме да направим, тъй като по самата програма си има бизнес план, който, нали, самия бенефициент поема ангажимент след подписването на договора, понякога в 5 годишен период, понякога и малко повече, той трябва да работи този бизнес. И съответно ние сядаме и коментираме. Мислиш ли, че този бизнес, независимо, че е приоритетен, независимо, че събира максимален брой точки, той ще бъде одобрен? Мислиш ли, че в последствие, в този мониторингов период, ти ще можеш да се справиш? Защото не е идеята да вземеш просто едни пари. Не е идеята да създадеш един бизнес. Идеята е този бизнес да работи. Давам веднага един пример. Имаме едно село, което е с 50 души. Правим един бизнес. Няма да категоризираме точно какъв е бизнес. Но на кого в това село или на кого в тази община, ако селото е 50 души, а общината примерно ти е 4-5 хиляди, на кого ти реално ще бъдеш полезен с това, което ти ще направиш? И вече ще можеш ли да реализираш този бизнес план, който ти си заложил, или съответно ще трябва да затвориш този бизнес след 2 години и тогава да влезеш в неизпълнение на договора, който си подписал. Тук аз винаги съветвам хората, които идват при консултация на нас, да кандидатстват за Мерцедеса на оборудването. Именно концепцията на мярка 6.4 да развият неземеделски дейности в селските райони означава, че ти, за да се пребориш, нали, примерно както е да кажем тук в Пловдив, ако ти си в община Родопи и искаш да се бориш с, да кажем, искаш да правиш медицински център или дентален център. Нали? Ако ти искаш в община Родопи да се бориш, да си направиш дентален център и да се бориш с всички заболекари, които са в Пловдив, ти трябва да имаш най-доброто оборудване, за да може един човек да го спечелиш, да дойде при тебе. Така а това ти дава, мярката ти дава не само възможността за да имаш субсидия, тя ти дава едно предимство да си купиш най-хубавото оборудване, с което да имаш което заболекар, който е в Пловдив, той плаща по-висок наем. Обикновено цената, за да си построи един заболекарска клиника или да си купи такава, е много по-висока, отколкото ти ще го вземеш, да не говорим, че и на 50% субсидия. Съответно, това е стратегията, която хората трябва да мислят. Купувайте си по програмите най-доброто, за да може да си гарантирате това, че имате клиенти, а не толкова да се реализират проектите заради самата субсидия. Това е много добър пример, който даде преди малко. Тъй като това са ни много приоритетни сектори. Здравеопазване. Съответно, там влизат лекари, заболекари, съответно оптиките. Там също можеш да си заявяваш оборудване, тъй като в една оптика доста скъпи са машините, с които извършваш прегледи или обработваш самите стъкла. Това са ни приоритетни сектори, с които, както каза и ти, когато си в периферията, нека да коментираме Пловдив, когато си в периферията на Пловдив и предложиш по-добро обслужване, това, че някой щял да пътува 5 км с автомобила си, абсолютно не го бърка, но когато знае, че когато дойде при теб, ти имаш
добър стол, добра техника пак за заболекари си го коментираме в момента. Добре, дай да коментираме. Има приоритет хуманно здравеопазване. Какво включваме там? Хуманното здравеопазване включва абсолютно всякакъв вид болнично заведение. Тоест, болнично заведение, като казваме, си представяйте болници, тъй като нямаме как да надвишаваме 800 хиляди лева като разход по проекта. Тоест, говорим за медицински центрове. Да, говорим за някакви кабинети. Тоест, всякакъв вид лекари могат да създадат своите кабинети. Те могат да си оборудват, да кажем, един кардиолог съвсем спокойно може да си купи така много добра техника за кардиологични изследвания. Или, примерно, да кажем, един рентген също може да се направиш, в който хората да идват и да се правят, нали, съответно снимките, и рентгена естествено ще ти бъде последния модел, който съществува, за да можеш ти да извършваш най-добрата дейност в района. Важи ли тази концепция за всеки един бизнес? Ако фаним производството по същия начин. Ако ти произвеждаш алуминиева дограма или ПВЦ дограма с твоя цех, нали, или правиш мебели, стратегията ти трябва да е същата. Нали. Ти имаш CNC рутер. Не всички мебелни фабрики искат да си купят CNC рутер. Имаш CNC рутер китайски, турски, немски, италиански, американски, нали, които варират между 40 000 евро и 300 000 евро. Разликата е в марките. Но аз лично да, ако трябва да си купя нещо, ще си купя най-доброто. Защо? Първо, ще работи най-добре. Второ, гаранционните условия, които също не трябва да забравяме. Много от хората си купуват разни китайски неща. Ама китайските неща, какво се случва? Имаме един проблем и чакаме от Китай някой да дойде да ни го поправи. Ако не дойде. Какво трябва да направи един предприемач още сега, за да се готви да кандидатства, или да кажем, че към този етап пак ще го задам. Какво трябва да направи един човек, за да се подготви, за да кандидатства? Първо, трябва ли аз да се подготви нещо, за да дойда се видя с тебе? Или трябва ли, на кой етап човек вече трябва да търси финансиране за своята идея? Първото, което и в предишни наши предавания сме го казвали, първото, което трябва да направят хората, когато имат една идея, е да дойдат при нас. След като дойдат при нас, структурираме проекта по правилния начин, за да бъдем така наречените приоритети, едва тогава той тръгва да се събира документите по тази програма. Дали ще бъде договор за наем, когато нямаме собственост, или ще бъде строителство, когато имаме регулиран поземлен имот, но първо среща с нас, коментари как да структурираме самия проект, да му кажем какви документи са му необходими, за да има точна и ясна стратегия той по какъв начин да започне да си подготвя документите относно кандидатстването по мярка 6.4. Без значение дали е в производството, дали е в занаятите, дали е в сферата на услугите. Имаме един такъв житейски въпрос. Много хора непрекъснато мислят дали да живеят под наем и дали да си купят собствен апартамент на изплащане. Ако ти го задам този въпрос, го префасонираме по мярка 6.4, въобще другите мярки, които позволяват да развиеш нов бизнес, какво би посъветвал хората? Тъй като ние имаме три опции. Нали? Имаме опция да строим, ако имотът е собствен. Имаме опция да ремонтираме и да правим основен ремонт и реконструкция. Имаме опция да строиме, ако имаме нотариален акт за предотстъпено право на строеж. Имаме и опцията обаче да вземем помещение под наем. Нали, тук идва дилемата, нали, че ти ако така или иначе имаш ограничен бюджет, да кажем, примерно по 6.4 и по диверсификация имаш възможността да строиш. Например, 6.4 имаш 800 хиляди лева таван на инвестицията. Тоест, ако ти си построиш едно хале, да кажем 400 квадрата за 400 хиляди лева, ти отиват парите за машините. Нали, кое според тебе е правилното решение? Винаги съветваме нашите клиенти последния начин. Аз разбирам въпросът какъв е. Тъй като имаме ограничен бюджет. Всички, които са тръгнали да правят някаква инвестиция, естествено искат, нали, да направят нещо по-голямо, при положение, че е с европейско финансиране.
но там много правилно трябва да бъдат разпределен бюджета, кое да бъде за строителство и кое да бъде за оборудване. И в двата случая трябва да направиш някакъв компромис. А кое е водещото според теб? Аз бих казал така, за мен е водещото от кое изкарвам пари. Ако ще изкарвам пари от машините, това е много по-важно. Ако изкарвам пари от цеха, нали, защото цеха може да ти реши логистични проблеми, складови проблеми, дори добри и безопасни условия на труд. Знаем, че проверките много зачестяват. Определено. Нали, непрекъснато ходят проверяващи да гледат имаш ли твоите работници, имат ли осигурени тоалетни, съблекални, места за почивка. Нали, тоест, това също е много важен, това са много важни фактори при вземането на решение какво да направиш. Нали? Дали да си строиш собствено предприятие или да си купиш машините и да ги сложиш в някакво помещение, строено преди 25, 30, 40 години, в което няма добри и безопасни условия на труд. В зависимост какво ще бъде твоето производство, нали, пак казвам, трябва да се направиш преценката. Това, което би следвало хората да се направят като извод, нали, по-скоро те трябва да се направят бизнес идеята, но казахме и преди малко в разговора ни, че много по-важно е да бъдеш конкурентно способен. Тоест, нашето мнение е такова, опитваме се да не да го наложим, а просто да посъветваме клиентите, когато нямаме собствено помещение, опитваме се да ги насочим с цел такава да си купят по-добри машини. Той в момента може да бъде под наем. Нали, с един дългогодишен договор за наем, вписан в агенция по вписванията, по този начин той си гарантира и сигурността през тези години. Но, евентуално, да кажем, че имаме едно предприятие, в което се вземем едни хубави машини, но се позиционираме в едно помещение под наем, какво можем в последствие да правим по самата програма? Да кажем, работим 2 или 3 години, съответно сме спечелили от това производство, което ние развиваме в момента с много добри технологични машини и решаваме тогава, дали с кредит, дали със собствени средства, да си купим наш имот. Нямаме пречка да си купим наш имот, нямаме пречка да се изпроектираме помещение, в което да преместим тези съответно машини. Тоест, водещото е, нали, да обобщим, водещото е как ще се изкарват пари. Ако на тебе са ти необходими да изкарваш пари, да си спазиш бизнес плана посредством машините, кандидатстваш за машини и се позиционираш под наем. Ако обаче бизнесът ти изисква хора, а в момента знаем всички, целият бизнес страда от липсата на кадри и съответно ти трябва да създадеш екстри, нали, да има хубаво работно помещение, което да е чисто подредено с всички условия, за да можеш да привлечеш хора, които да работят дали ще работят на машини. Тоест, ако бизнесът ти повече изисква качествени специалисти, ти тогава залагаш да си построиш собствена сграда, която да отговаря на изискванията и след това правиш компромис с нивото и цените на машините. Така е. Добре. Има ли нещо друго според теб, което ще изненада бизнеса през 25-та година? Бизнесът е достатъчно изненадан. Ще повторим отново мерките. 6.4. Диверсификация. Много интересна програма. Индустрия 4.0. Относно технологични решения за производствените предприятия. Програмата конкурентоспособност. Тоест, това са все такива мерки, които ще подпомогнат много добре бизнеса. Стига всеки един да има собствена идея, всеки един да има желанието да кандидатства и всеки един да се свърже с нас, за да го консултираме. Колко време ти отнема подготовката на един проект? Нали, колко по-рано трябва да дойде човек, за да имаш... Той да има времето да се свърши неговите ангажименти и ти да имаш времето да свършиш твоите ангажименти? Твоята рецепта е между 3 и 6 месеца. Българина е научен всичкото да го прави в последния момент. Това, което ние много пъти сме съветвали нашите клиенти, зародили се неговата идея за нещо си и съответно сме изкоментирали по коя мярка и по какъв начин може да се случи това, на него му е необходимо минимум 3 месеца. Минимум.
Когато сме свързани с строителство, когато сме свързани с произнасяне на държавни институции относно било то строително разрешение, относно регионална инспекция околна среда и води, не дай си Боже да сме свързани с басейнова дирекция, тук нещата са малко по-бавни, малко по-мудни. Така че не трябва да чакаме последния момент. Другото, което мога да се обърна към абсолютно всички зрители, не подценявайте и нашата работа. В смисъл, нашата работа също е доста първо трудоемка, но в следващия момент изисква и доста време. Не може да имаме 2 месеца отворен прозорец, вие да ни предоставите документите на 35-я ден и ние за 10 дни да си свършим работата. Просто вече, ако са 1, 2, 3 или 5 проекта, окей, но нашите проекти са доста, така че умолявам абсолютно всички, които са решили да кандидатстват. Обръщам се и към абсолютно всички наши клиенти, които предстои да ни предоставят съответно своите документи по проектите, да го правят в по-кратки срокове, за да можем да имаме и ние възможността да си свършим качествено работата. Добре, благодаря ти. С това приключваме тази тема. Всички наши зрители ги поканвам да последват канала на Новек в YouTube. Ударете един палец. И към банката. Към банката.